Здравейте, пичове, здравейте и добре дошли, аз съм през Офита Тритионов. Вие гледате Hardware Scare, мястото на което ние разглеждаме една адекватна немеханична клавиатура. Монтирай тук Dramatic Beaver музичката. Това е Genesis Lit 400 RGB. Една невероятна клавиатура, която, повтарям, не е механична, но е много интересна, много ненишева и намира се в един изключително интересен пазарен, такъв, не искам да използвам пак думата нищо, но много интересно пазарно място, където супер много хора от вас биха могли да се припознат. Нека да разгледаме, да анбоксим тази клавиатура, да видим какво има в нейната кутия. В клавиатурата на Genesis Lit 400 RGB вие, уважаеми дами и господа, ще намерите самата клавиатура и в гадната стереопорена турбичка, в която се намира тя, ще намерите маргинални печатни материали и, разбира се, стикер, което е супер яко. И заради стикера, само заради стикера, опаковката на тази клавиатура получава оценка от 3 от 10, а не от 2 от 10. Защото едно, ако е сложен в найлонова турбичка, две, ако няма стикер, и три е това, ако има стикер. Между другото, опаковката е толкова кофти, че я скъсах докато анбоксвам. Нека да разгледаме и техническите характеристики на Genesis Lit 400 RGB. Разбира се, това, което вие трябва да знаете, е, че клавиатурата струва моля 90 лева. Тук ще си говорим по-късно. Нека видим важните технически характеристики. Разбира се, очевидно е, че получавате ниско профилни и тихи X-Scissors клавиши. Имате супер тънък дизайн и RGB подсветка, която не е индивидуална под всеки бутон, но е на едни такива, има диоди на различни места, които се сливат доста хубаво. Имате възможността да деактивирате функцията на Windows бутона, имате мултимедиен контролер, подложка за китката и USB хъб с звукова карта. Разполагате с антигостник на до 19 клавиша, силата на активация на свичовете е 55 грама, а живота на клавишите е 20 милиона клика. Времето за реакция на клавиатурата е 8 милисекунди. Лейаутът е с големия Enter, разполагате с общо 104 клавиша. Нещо, което е много интересно за тази клавиатура, е, че имате Function копче, с което имате мега яки контроли на F бутоните. Имате контрол на звуците, плюс Mute and Mute, имате контрол на музиката, напред-назад, Play, Pause, Stop, и имате шорткъти за имейл, за дефолт веб браузъра ви, за заключване на клавиатурата и директно за калкулатор, уважаеми дами и господа. Също така имате с Function копчето, можете да управлявате подсветката по-силна или по-слаба, както е свети, и до Function копчето имате директно включване и изключване на клавиатурата. Както казахме, има и заключване на Windows копчето, което е ето това. Тара! Тук светва червена лампичка. И когато го отключите, имате стандартните Scroll Lock, имате, т.е. Numlock, Scroll Lock и Caps Lock, които светват на екранчета. Тук нека да разгледаме моето субективно мнение за Genesis Lit 400 RGB. Първото нещо, с което искам да започна, са няколко детайла по клавиатурата. Както споменахме в техническите характеристики, имате вградена звукова карта и допълнителен USB порт. Той се намира тук, точно до двата индивидуални 3,5 мм аналогови жакове, които са за слушалки и за микрофон. Това е изключително удобно, ако използвате слушалки с по-къс кабел, няма нужда да се притеснявате. Качеството на звука, което излиза през клавиатурата, е напълно нормално. Няма разлика между моето хубаво дъно, което е ASUS, и неговата вградена звукова карта, и звуковата карта, която получавате тук, което е нещо хубаво. Сигурно сте забелязали този коловоз. Този коловоз е за химикалка, което означава, че е гумиран, хубав, можете да сложите химикалка, може да извадите молив, спирала, не знам там жените какви други неща слагат, но определено това е нещо, което е много практично. Няма нужда тези неща да се търкалят по гардероба ви, си метнете клечката за зъби, някакви такива работи. И разбира се, отпред под нъмпада пише Lit 400 RGB. Имате RGB ленти отстрани на клавиатурата, отдолу на клавиатурата и от другата страна на клавиатурата, отзад на клавиатурата нямате. Имате хубави гумирани крачета, които се падат, и сега ние ще тестваме дали те са достатъчно здрави. Шегувам се. Майдапа са бе! Шегувам се, решихте, че ще я потруша. Не, крачетата в интерес на истината изглеждат доста стабилни. Предвид, че това не е механична клавиатура, на нея се работи тихо, и когато имаме тихи бутони с приличен антигостинг, имаме вградена звукова карта, имаме подложка за химикалка, т.е. коловоз за химикалка или нещо такова, какво означава всичко това? Уважаеми дами и господа, това е перфектната постмодерна офис клавиатура.
И тук аз не съм сърдит. Когато отидете в някакъв кол-център, там много трудно да изпъкнете, да бъдете индивидуални. Може имате някакви татуировки, но и там. Това вече може да имате клавиатура на бюрото, която свети, която не шуми. Колегите не ви мразят, колежките се кефат, менеджерката е доволна и шефа се обажда да обяват. Няма абсолютно никакъв проблем. Наистина, от гледна точка на офис клавиатура, Genesis Lit 400 RGB е изключително make sense. Просто в смисъл има логика да съществува тази клавиатура. И определено за офис клавиатура аз я препоръчвам. Аз никога не бих я ползвал, никога не бих дал на моите хора Ангеле да я използват, защото Ангел трябва да трака шумно на механичните свичове на дъкито. Но оттам нататък това е разкошна клавиатура. Харесвам я много. Затварям си очите за секунда, че не е механична, защото офис клавиатурата няма нужда да бъде механична, тъй като там продуктивността ви не е толкова важна, така или иначе, колкото примерно League of Legends. Естествено, най-големият дробак, когато цъкнете бутончето едно, зонята ви се включва утре. Ако се включи въобще, защото сте умрява. Значи имайте го предвид, дилея 8 милисекунди е супер ново. На сигнала му отнема обикновено от вкъщи до серверите в Германия обратно 40 милисекунди, за да пропътува цялото това разстояние. Този кабел, 8 милисекунди, сами си правете изводи. Нека да се хвърлим и в моята обща оценка, за да видим колко получава Genesis Lit 400 RGB. Уважаеми дами и господа, стартираме фиестата с, разбира се, финансовия аспект. Що се касае нишевост, тази клавиатура получава оценка от 10 от 10, защото всеки има нужда от клавиатура. Тази не е по абсолютно никакъв начин нишева, защото е механична или нещо такова, точно обратното. Това е клавиатура за всички. Тиха, ниско профилна, свети яко, нямате нужда дори да използвате софтуера, function копчето и всичко това. 10 от 10 за нишевост. Конкретно нужда, ако ви трябва просто каквато и да е клавиатура, тази получава оценка от 4 от 10, защото аз съм фен на механичните клавиатури, не мога да си представя да дам повече на немеханична клавиатура. Разбира се, ценовата ефикасност, както констатирахме, тази клавиатура струва 90 лева, получавате много неща, но всъщност те не са никак много, защото това не е механична клавиатура, оценка е 3 от 10. Продължаваме с аспект потребление, що се касае удобството на тази клавиатура, тя не е механична, мен ми е неудобно, особено с нископрофилните клавиши, 6 от 10. Технологиите в тази клавиатура нямат дори механични свичове, оценката е отново 4 от 10. И разбира се, качеството на изработка, продукта използва висококачествена пластмаса, имате гумираност, имате вградени неща вътре, хубаво е. Качествена, кръчетата са здрави, оценката е, разбира се, 6 от 10. Минаваме на аспект статус. За пръв път повишаваме марка Genesis, харесвам ги все повече и повече, вече не са 3 от 10 марка, както са били досега, вече са 4 от 10 марка. Външният вид на клавиатурата, мен ме кефи супер много, тук ще бъдете шокирани, получава оценка от 10 от 10, както казах, това е много добре направена, светеща, красива, минималистична, но въпреки това много функционална клавиатура, аз я харесвам, наистина оценката за мен е 10 от 10. И разбира се, оригиналност на продукта, това е перфектната офис клавиатура, всичко, което някога сте искали, толкова много повече, оригиналност получава оценка от 8 от 10, не на последно място заради RGB-то и заради вградената звукова карта и разбира се, аналоговия 3,5 мм аудио жакове. Благодаря ви, че гледахте това ревю. Препоръчвам тази клавиатура, ако не играете игри на нея. Използвайте винаги промокод PITKA, за да смъкнете 6% от нейната, иначе не е малка цена. Също така, последвайте мен в Instagram, последвайте Ангел в Instagram и се абонирайте за канала на 10.bg. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях, Преслав и Трифонов. Мачкайте тази PITKA. И до скоро. Чао-чао.